3, 2, 1, старт! Добре, значи това, което искам да ви кажа за момента е, че в горния ляв ъгъл имаме времето, за което ще мине трасето, а пък най-отдясно това с червените цифри е реално всичките ми забавяния през самото трасе, които искам да отразя и после да ви кажа нещо за тях. Така, за тези, които не са минали трасето, реално тук идеята е да всичките тези 4 предмета, топката, диска, гирата и подувката да бъдат преместени в другия край на залата. Като естествено първото препятствие е да прескочим двете кутии, да минем отдолу под пейката, отгоре над това загребане и после да минем през самата круша. Така, също е и за навръщане. Тоест, едно отиване имаме, което е реално с самия предмет и на връщане минаваме без този предмет. Така, ето го и едно от първите ми забавяния, което ще бъде точно ето тук. Ето това тук е много unfortunate. Изпускането на диска коства ми 3 секунди. Нали, аз съм ги гледал реално самото ми минаване, така че да, тук леко се препънахме на крушата. Нещо неочаквано за мен. Между другото бях правил една кросфитърска тренировка, High Rocks се казва. Комбинирахме се с ванчето и направо ви казвам, краката не може да си ги чувствам изобщо, но въпреки това сме на трасето. Така, по принцип, ето тук губиме още едни 2 секунди да се наместя крушата. Така, по принцип, по мои желания, със сигурност исках тези 4 предмета да бъдат прекарани за по-малко от 2 минути. В случая ние успяхме за по-малко от минута и 50, даже за минута и 40, с отиването към крос-тренажора и самото наместване, едва ли не, ни отне около минута 45, което бях много доволен от себе си. Така, сега тук имаме гребане, което е 500 метра на 7 скорост. И тук обикновено горе-долу в тренировки, които правя интензивни, горе-долу 500 метра за около 2 минути и половина, примерно, добро темпо гледам да поддържам. Тук си казах, че искам задължително под 2 минути да го направя и честно казано отново бях много впечатлен от себе си, защото успях да го направя за по-малко от 2 минути, отново за минута 45, което бях наистина доста впечатлен за себе си, въпреки че тук ми е едно от другите забавяния. Ето тук, както виждате, ми се извади кръка и тук трябваше да го намествам и едни 4 секунди заминаха към времето, за да си намества отново кръка, който между другото пак ми се извади, обаче накрая си казах, че няма как да губя повече време. Но да, тук честно казано имах малко съмнения за себе си, искам ли да продължа, не искам ли да продължа, честно казано бях някъде на около 250 метър и съм някакъв, изобщо не ми се продължава. Тук малко вече усетих супер голямо безсилие от тренировката, която бях направил в сряда, защото това цялото нещо се случва в петък и бях си дал почивка четвъртък, нали, от High Rocks комплекса, който бях направил, обаче просто силата в краката я нямаше. И интересно, но на това упражнение и на лоу-болите, които ще видите след малко, задника ми просто не знам как не крампира, честно ви казвам. Особено дясната буза. Дясната ми буза беше тотална леща. И ето ни на 3 минути и половина и ние сме ги направили, даже 512 метра, 12 метра отгоре. Така, следващото нещо, което трябва да направим е Farmer Walk. Нещо, което е чисто и само за grip strength. Взимаме една подувка, общо взето 2 подувки, за които са 24. Тук имаме също забавяне от 3 секунди, за да си поема въздух, но няма значение. Това е пак забавяне, което може да се нулира, нали, едва ли не. Тук идеята е винаги стъпваме с двата крака на сивото, нали, и подминаваме последния лост. Тук едно от нещата, които забелязах при повечето хора, които минаваха трасето, е, че доста скатаваха. Хора, искам това да ви кажа, е изцяло за вас. В смисъл, аз не мога да следя абсолютно всички, които минават трасето. Видях доста хора, които доста по-рано завиваха, даже някои цял метър съкръщаваха, което накрая, да, направил си времето по-бързо от този, който го е направил, нали, както трябва, обаче реално просто си скатал, което е нещо, което аз не препоръчвам да правите, защото, както казах, то си е за вас. Тук имаме 10 дължини, общо 100 метра, горе-долу, някъде там се очертава, с 24 кг подувки.
Честно казвам, тук не усетих почти никакво натоварване, точно заради Hyrox комплекса, който направихме, защото там бяха 200 метра и при положение, че там ги бях издържал, знаех, че тия 100 метра не биха ми се опънали. Но да, ето ни, тук имаме, това в момента почваме 9-та и връщането ще ни е 10-то. Честно казано, тук също исках задължително минута и половина, примерно да ми отнеме този Farmer Walk. Успях да го направя наведнъж и реално успяхме да го направим даже за мисля, че за под минута. Не съм много сигурен, не съм много сигурен, не си спомням времето, но горе-долу за около минута успяхме да го направим. Сега идват лоуболите, нещо на което доста хора, ето тук аз също имам забавяне, 3 секунди, за да си поема въздух. Но започваме. Тук най-голямото скатаване беше на тези лоуболи, защото супер много хора не хвърляха над линията, не хвърляха на сивото и най-вече не клякаха долу. Защото тук в лоуболите ние не търсиме 90 градусов клек или особено нагоре. То нагоре дори не е клек. То е една четвърт клек реално. Много малко хора наистина правиха лоуболите както трябва с така нареченото ass to grass. Тоест задника буквално до земята. Тук трябваше да стисна зъби и трябваше да ги направя абсолютно всичките наведнъж. 30 лоубола с 9 кг топка. Тук наистина дясната ми буза на задника, честно ви казвам, беше като с забит нож. Но успях да ги направя 30 наведнъж. Доста се позорих, честно казано. И ето тук ми идва най-голямото забавяне. 7 секунди. Това е просто немислимо. В смисъл, когато гониш време, наистина просто се натрупват. Ето както виждате, 3 секунди, 2 секунди, 4 секунди, нещата просто се натрупват. Това тук, въпреки че си супер изморен, правиме го. Нямаше толкова много хора, които се затрудняваха с това специално. С малки изключения, нали? Тук идва предпоследното ми забавяне, което ми коства 3 секунди. Падането от змейката. Тук изобщо не си чувства краката. Много изморени. Няма мускулна треска, но просто нямах никаква сила в тях. Тук идва друг елемент, който доста хора се затрудниха. Просто защото разстоянието между самите хълки е доста по-голямо, отколкото в игрите. И тук има един фал, който, за съжаление, при строенето на самото трасе явно не съм закачил самата хълка както трябва и просто нямаше как да ми издържи теглото. Тук ми е последното забавяне, което е 2 секунди, да си поема въздух и тръгваме. Тук бутаме 200 кг и после трябва да ги дърпаме наобратно тези 200 кг. Да отново да спомена за хълката, реално всички знаем, че ще да го довърша. Просто малък фал с наместването. Добре, че не беше първата хълка, защото тогава ще е много тъпо. Но да, тук вече бедрата почват да парат супер здраво, който го е минавал много добре знае. И ще направим хубавото време от 8 и 18 секунди. И общо взето ето тук може да видите как наистина благодарение на тези забавяния, моята цел специално беше да успея да мина трасето за под 8 минути. За съжаление, заради тези забавяния не успях. Защото 2 секунди тук, 2 секунди там, 3 секунди там, това прави разликата между първото място и второто в по-голямата част от случаите, особено в игри на волята. Знаете, както си спомняте, финала в моя сезон всъщност, буквално бяха всички заедно на пъзела и даже накрая първо и второ място тичаха към финалните там да си напишат цифрите. Тоест, буквално ако събереш всичките секунди, в които се забавил, това са решаващите секунди. Затова всеки път, когато минавате трасе, наистина давайте си 100% от себе си, за да бъдете оптимални. Защото ето го, моето време 7.51, 7.52. Тоест можеше да постигна желанието си да го направя под 8 минути, ако не се бях забавил толкова, ако не бях правил такива грешки. Си изпуснеш диск, да си бутнеш крушата в страни, да почиваш 7 секунди, при положение, че на мен ми бяха изморени краката и следващото ми упражнение е люленето по въжетата, няма нужда да спирам. Ако беше да бутам шейната, окей.
Но при положение, че след елемент за крака аз имам елемент за ръце, няма смисъл от почивка. Но, уви, почивахме. Да, така, това е трасето, което беше първото за нашия семинар с Ванчето. Второто трасе ще бъде изцяло за баланс и ще бъде доста трудничко, макар че само за баланс и няма да има толкова много силова част. Повярвайте ми, доста от вас ще се поизпотят. И следващия ни семинар ще бъде на 22, следващата събота, от 1 часа в Sub-Zero Arena. Който иска да се запише, имаме форма, която ще оставим долу в описанието и ще ви очакваме.